Мотивацията е нещо, което ни кара да започнем, а навика е това, което ни кара да продължим. Чували сте за това, нали? В днешното видео ще ви споделя 5 здравословни навика, които ще ви помогнат да свалите килограми и да достигнете до най-добрата си форма, така че останете до края на видеото. Първият навик, който си струва всеки да усвои, е смятането на калории и макронутриенти. Следенето на калории е ефективен начин да знаете дали приемате толкова калории, колкото са ви необходими, за да постигнете вашата цел. Знам, че много от вас, като чуят за смятане на калории, си мислят, че това е нещо много трудно, но всъщност просто иска известно старание и търпение първите 1-2 седмици, докато свикнете, и после става нещо, което ще правите без усилия. На мен в момента ми отнема не повече от 3 минути на ден да си пресметна калориите и макронутриентите. И другото нещо, което много хора ме питат, е след като започнат да смятат калории, дали цял живот ще трябва да го правят. Не, разбира се, че не е задължително. Просто ако усвоите умението да смятате калории и макронутриенти, вие ще придобиете знания относно храненето, ще научите кои храни, каква хранителна стойност имат и ще знаете как работи вашето тяло и ще можете да контролирате вашето тегло осъзнато. Тоест, ще се научите как да контролирате процеса и всичко ще бъде във ваши ръце. Няма да обяснявам в този клип подробно как става смятането на калориите, защото клипът ще стане над 1 час. Буквално, затова може да кликнете на линка горе в дясно на екрана или на линка долу в описанието, който ще ви отведе към 3 клипа, в които се обяснява подробно от А до Я, стъпка по стъпка, как става всичко това. Знам, че много от вас са правили различни диети от интернет в търсене на бързи резултати и голяма част от вас са свалили килограми, но след известно време тези килограми са се върнали и се е получил така нареченият йо-йо ефект. Това се получава, защото тези готови диети от интернет не са устойчиви и са краткосрочно решение на проблема. И по този начин вие започвате готови диети от интернет и в повечето случаи просто се въртите в кръг. Затова, ако този път искате дългосрочни и трайни резултати, ви препоръчвам да пробвате да следите калориите, които приемате. Навик номер 2. Спортувайте редовно. Заедно с правилното хранене, редовните тренировки ще ви помогнат да създадете един допълнителен енергоразход, ще редуцират риска от различни заболявания, например сърдечни такива, ще могат да подобрят качеството на съня ви и ще подобрят регулирането на кръвната ви захар. Едно от най-важните неща е да тренирате или да спортувате нещо, което ви доставя удоволствие. Например, аз тренирам във фитнес, но ако на вас фитнесът не ви доставя удоволствие, си изберете друг спорт, който ви харесва. Защото само когато дадено нещо ви харесва, вие ще може да се придържате по-лесно към него. След като изберете какво искате да спортувате, си поставете реалистична цел. Например, ако сте си избрали спорта плуване, може да си зададете за цел да плувате 3 пъти в седмицата от 10 до 60 минути. Тоест да си зададете минимална и максимална цел. Като в този пример минималната цел е 10 минути, а максималната 60 минути. Така ако, например, имате дни с ниска воля, като знаете, че минимума, който сте си задали да плувате е само 10 минути, то е много по-вероятно да отидете и да ги изпълните и няма да пропуснете тренировката, което ще доведе до изграждането на навик. Същото важи и за тренировките във фитнес или в домашни условия. Например, може да си зададете за цел да тренирате 3 пъти по 10 до 45 минути на тренировка. Колкото по-често успявате да изпълнявате тренировките, толкова по-близо ще сте до изграждането на навика и толкова по-силен ще става той. Затова е важно, дори когато чувствате, че не ви се тренира, да го направите дори за кратък период от време, за да може по този начин да не спрете процеса на изграждането на навик и да се върнете в началната позиция. Навик номер 3. Научете се да вървите повече, т.е. увеличете вашата ниска физическа активност през деня. Опитвайте се да правите от 7 до 10 000 крачки и нагоре на ден. Това ще увеличи калориите, които изразходвате през деня и следователно ще ви помогне да редуцирате теглото си по-лесно. Също така, тези от вас, които тренират с тежести, ходенето може да подобри възстановяването ви от тренировките. Ако се разхождате из природата, например, това може да намали стреса, на който сте подложени, което е страхотна полза. Ако искате да сте по-продуктивни и да научавате нови неща, може даже да слушате аудиокниги, докато се разхождате. По този начин, хем ще изгаряте повече калории и потенциално ще сваляте повече килограми, хем ще придобивате нови знания.
Лесен начин да направите повече крачки е да тръгвате по-рано за работа или училище, като вместо автобус или кола отивате пеш, както и да ползвате стълби вместо асансьор. Много хора обаче нямат много възможност да вървят по 10 000 крачки на ден, защото са на работа по цял ден и имат и други ангажименти през деня. Ако и вие нямате възможност да вървите всеки ден, може да правите друг вид лека физическа активност. Като например може на всеки час от работата ви да се раздвижвате за по няколко минути, вместо да стоите седнали по цял ден. Тоест, ако работите 8 часа и на всеки час правите по 3 минути раздвижване, на края на деня ще сте направили над 20 минути допълнителни упражнения за деня, което ще доведе до по-голям енергоразход за деня. Също така, честото раздвижване на работа със сигурност ще намали вашите болки във врата и кръста. Тези кратки раздвижвания могат да се състоят от нещо много простичко, като например 5-10 клека, леко раздвижване във всичките стави, които се сетите, може да направите лека обиколка на работното място, абе каквото се сетите, стига да се раздвижвате за по около 3 минути на всеки час. Така че още утре си навийте аларма на телефона на всеки час и когато я чуете, просто станете и направете нещо. Но наистина си навийте аларма, защото иначе няма да ги правите раздвижванията на всеки час, а и с алармата ще имате по-голям стимул. Четвърти изключително важен навик. Следете теглото си всеки ден. Следенето на теглото е добър начин да разберете дали имате резултати от тренировките и от храненето ви. И съответно, ако нямате резултати, то да направите необходимите промени. Най-добре е да се притегляте сутрин на гладно след тоалетна, защото по-късно през деня най-вероятно ще тежите повече заради приетата храна и вода. Също така гледайте да сте еднакво облечени, а не единия ден да сте например по бельо, а другия ден Samsung, защото по този начин ще имате допълнително тегло от дрехите. Важно е да се мерите всеки ден, защото има различни фактори, които могат временно да повишат теглото ви. Например, ако приемаме храни, които са богати на сол, ще задържим повече вода и съответно ще тежим повече на следващия ден. Също така, по време на месечния ни цикъл има периоди, през които задържаме повече вода и е нормално временно да имаме покачване в теглото. Затова е добре да се теглим всеки ден и да изчисляваме и сравняваме нашето средно тегло за седмицата. Какво ще рече това? Средното тегло за седмицата се пресмята, като от 7 дни от седмицата се съберат всички килограми и числото, което се получи, се раздели на 7. По този начин ще получим едни килограми, които ще изразяват нашето средно тегло за седмицата. Това средно тегло ще трябва да сравним със средното тегло от следващата седмица и така нататък, сванахте идеята. Друга чудесна идея, освен да следите вашите килограми, е да следите как се променят вашите телесни мерки. Например, може веднъж на седмица отново на гладно да мерите обиколките на бедрото и талията си. Понякога може да нямате промяна в теглото, но да имате доста добра промяна в мерките, т.е. те да са намаляли, въпреки че килограмите не са се променили. Това ще означава, че най-вероятно качвате мускулна маса и сваляте мазнини едновременно, което се нарича телесна рекомпозиция и е чудесна новина. Тоест, в някои случаи дори да не сваляте килограми на кантара, може отново да сте в правият път и да имате положителни резултати. Последният пети навик, който смятам, че ще ви помогне доста, е предварително да приготвяте храната си. Приготвянето на храната ви от предния ден е добър начин да направите правилните хранителни избори на следващия ден. Още по-добър вариант, който ще ви спести много време, е да изберете една вечер от седмицата, например неделя, в който да приготвите някои хранения за идващите дни. Това хем ще ви подсигури, че ще се храните здравословно, хем ще можете лесно да пресметнете калориите, като знаете какво точно ще ядете. Друг навик, подобен на този, е да си приготвяте дрехите за тренировка от предната вечер, за да улесните максимално следващия ден. Чрез това предварително приготвяне на нещата на следващия ден, волята, която ще се изисква да се храните правилно или да тренирате, ще е по-малка, което е чудесно. И сега един бонус навик – наспивайте се качествено. Сънят е доста важен фактор, който трябва да следим. Изследванията показват, че ако редовно сме лишени от сън, т.е. ако редовно спим по-малко от 6 часа на вечер, то докато сваряме килограми, ние ще горим 55% по-малко мазнини и 60% повече мускулна маса за всеки загубен килограм. Това би довело до по-лош краен резултат. Освен това, липсата на сън е свързана с повишен глад, което води до затруднено спазване на калорийния дефицит и съответно прави свалянето на килограми по-трудно.
Затова, за да имате максимални резултати, вие трябва да имате достатъчно сън. Стремете се да спите от 7 до 9 часа на вечер. Най-основните съвети, които мога да ви дам, за да подобрите съня си, са следните. Лягайте си и ставайте по едно и също време. Избягвайте синята светлина преди лягане. Тоест, избягвайте да гледате телевизора или да ползвате телефоните си поне от 30 до 60 минути преди лягане. Ако ги ползвате, може поне да си изтеглите приложение на телефона, което блокира синята светлина. Избягвайте приема на кафе късно през деня. Спете на тъмно и хладно място. Направете мястото си за сън възможно най-уютно. Може да експериментирате със следните добавки: мелатонин, магнезиев цитрат или магнезиев бисглицинат или валериан. Това са най-важните неща, които може да пробвате, за да подобрите съня си. Сега, ако се замислите, всички навици са последователно навързани. Първият навик беше следене на калории, вторият беше да спортуваме. Чрез тези два навика ние целим да се чувстваме по-добре и да свалим килограми, например. Третият навик беше свързан с увеличаването на физическата активност чрез ходене и повече движение през деня, т.е. помага допълнително на първите два навика. Четвъртият навик, който беше следенето на теглото или следенето на прогреса, ни помага да разберем дали сме на правилният път. Петият навик, който беше да си приготвяме храната и нещата за тренировка от предния ден, улесняват предходните навици. И бонус навика, който е да подобрим съня си, ще ни донесе възможно най-оптимални резултати. Така че в един дългосрочен план се опитайте да усвоите всеки един от тези навици, за да имате страхотни резултати. Нещо много важно, което трябва да знаете. Ако решите да усвоите някои от навиците, за които говорих в това видео, то изберете от кой да започнете. Не започвайте с няколко навика наведнъж, защото ще ви бъде много трудно. Започнете с един и постепенно започнете да изграждате и другите. Тоест, задавайте си по-реалистични цели, които увеличавате във времето. Не си задавайте нещо невъзможно, което няма да може да изпълните. Помислете за задаването на минимална и максимална цел за всеки един от навиците. Е, надявам се информацията, която споделих с вас днес, да ви е била интересна и полезна. Ако е така, всичко сега е във ваши ръце. Ако имате нужда от помощ да влезете във форма и бихте искали да бъдете наш клиент, то пишете ни на имейла, който сега излиза на екрана, или този, който е долу в описанието, и ние ще ви разясним какви са условията за съвместната ни работа. Ще съм ви много благодарна, ако харесате това видео, може да го коментирате и също така да го споделите с приятели, за да може да достигне до повече хора. Още веднъж благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.